не би трябвало да има някакви проблеми. Аз мисля, че момчетата се готвиха така добре през тази седмица. Надявам се други ден, утре ден, да го покажем. Смяташ ли, че ще има промени в титулярния състав преди първия мач? Аз мисля, че това решение ще вземе старши тренер, тъй като предвид контузените футболисти няма как да няма промени в титулярния състав. Така че на всеки, който се дава възможност, трябва да е оправдава. Мислиш ли, че ще е по-лесно от първата среща? Няма да има такова голямо напрежение след 4 дни? Мисля, ние излизаме и си играме нашата игра, не ни интересува изобщо отбора на Санта Хулия. Така че от нас ще се иска този мач да се играе сериозно и да победим. Най-вече за нас е много важно да покажем игра. Вярно ли е, че има премия, ако отбора спечели с над 10 гола в двата мача? Не смятам да коментирам на тия неща. Да, колко е вярно това, че Патков е наредил Йовата не е в титулярен състав, смятам на предвидите? Това са абсолютно медийни спекулации, които не отговарят нищо. Нападателя, кога ще дойде? Така чакаме. Когато му дойде времето.